Еми гръмна. Бая силно си гръмна. Какво да ви кажа? Какво гръмна? Ми не знам какво е гръмно, не казва точно какво е гръмно. При поражение какво се случи? Поражение, прозорците паднаха, всички прозорци на почти всички цехови, доколкото видях. Бая паднаха, да. Ама страшно си. Имаше ли паника, хората как реагираха? Еми всички веднага задаха навънка, да. Веднага се събраха на закупи, задаха навънка, събраха се там. Началниците на преповиха, гледаха дали ма е пострадали. Всичко е добре. Казаха, че няма много пострадали хора. Има някакви там прозорците са паднали на ранени. Страхувате да. Ли се да работите в такова пространство? Ами, какво да ви кажа, то всяка работа си е страшна. Все пак, тук е военен завод. Има опасност за такива неща. Как са двете ви имена? Даниел Ралев. Госпожо Микова, колко души са пострадали и каква е ситуацията вътре? 6 са пострадалите, няма тежко пострадали, няма загинали, което е доброто в този случай. Обслужени са амбулаторно. Една част от тях са освободени за домашно лечение. Какво се е случило? Има взрив в едно от складовите помещения. Какви защитите? Това не мога да кажа. В момента се извършват процесуално-следствени действия. Останалото ще научите от компетентните органи. Те разбрахме, че се освобождават работниците. Колко души? Имаме ли информация колко души работят тук? На този етап няма как да ви кажа тази информация. Това, че работниците се освобождават, се вижда и тук от ние сме пред входа на завода, така че се вижда, че се освобождават работниците. Както вече ви казах, вътре се работи. Нека да оставим компетентните органи да свършат своята работа и след това ще стане ясно всичко останало. Големи ли са щетите? Няма как да преценя това, защото... Срутена ли се е сградата? Да, срутена е сградата. А в болница ли са настанени останалите? Казахте, една част са освободени. Няма настанени в болници, поне такава е информацията към този момент. Амбулаторно са обслужени хората, защото са леко пострадали.